Дисциплината комплексно чупене с максимална техническа сложност. Боби Найнов от спортен куб Тайквондо Фитнес извоюва бронза, нареждайки страната ни до титаните в Тайквондото Китай и Иран. Само 10 стотни с разлика с косирането между България и Китай една от най-високите оценки. 7,8 точки, качи България на почната стълбичка до Китай с 7,9 и Иран 8,3. Родните до успехи обаче не спира до тук, след като преди това отборът ни в дисциплината отборно Пумсен, юноши, стигна до осми на финалите в групата, в която се става 32 отбора от цял свят. Пътят към медалите на националите ни Ася Борисова и Весела Галева от спортен клуб Спарта и Борис Радев от спортен клуб Афайер бе препречено от отбор на китайско Тайпе, който по-късно очаквано завоюва и първото място. Стотни беше разликата, която раздели родните национали от победа на фаворитите в дисциплината от Тайпе. Още победи и гордо за България от най мащабния тайкондо фестивал. Идват и от Бахман Ашвар от спортен клуб Спарта, треньор дисциплината Пумсен и състезател в дисциплината Силово Чупене. Бахман премина елиминационния кръг в категорията и днес му предстои още един елиминационен кръг за медал. Въпреки, че над преварата на остров Джеджо продължава, националите ни дадоха категорична заявка за българското превъзходство. Президентът на Българска федерация Тайкондо и вице-президент на Лърт Тайкондо Юропен Слави Бинев продължава да подкрепя националите ни на място. Той е там по лична покана на президентът на Кукион доктор О, който обяви дейността на Българска федерация Тайкондо и Слави Бинев за съществени за популяризирането и развитието на Тайкондо в световен мащаб. Припомняме, че това е първото участие на българския отбор на най-големия теклондо фестивал в света Хан Маданг, където само участието е съобразен успех, а медалите и успехите, които българите печелят уникално събитие. Този фестивал и е своеобразно световно първенство по тайквондо в дисциплината пумсе и техника. Олимпийското тайквондо продължава да чупи бариери и да доминира сред родните спортове, като основен повод за родна радост, развявайки високо българския флаг на всяко родно и международно състезание. И докато преди две години България нямаше нито един медал от Световно първенство по тайкондум, към момента вече имаме световен шампион и медали във всички световни дисциплини.